И така, здравейте хора, аз съм Алекс 19, това е новия клип на GTA 5 с Виктор. И както виждате съм в неговата скромна кола, която е просто силно 50 000. Именно тази ладичка. Тебе ладна ли ти бе, бате? Мене просто отиде във въздуха и знаеш, о, лад? Все пак си телепортна, бате. Де да знам. Ама тази лада, опа. А, бата ти се сипа лодата, че като ми бе, и я излизай, аз ще я карам. Не, не. Я мъкни там, къде че е колата. Колата ми е там нивата. Чакай. Ей сега ще опа. Обаче там... Бате, ти ги си блъскал ладич, а. Бате, само ми... Абе, дай аз да си карам водата, че не е ще ми лаги само. В смисъл интернет на какво е това. А, може би от интернета, защото аз си е... Излишна информация. Защото си се реш на рутера. Абе, бате, стига, бе. Защо пак, бате? Айде, сега ще скочим, хора. Бе, ще скочим, ти стоиш на едно място. Как бе? Защо? Пред едно дърво. Аз ще вкарам сам ладата в тунинг център и аз ще си я тунинговам. За мене си. Викторе, на какво искаш да ми е новия клип? Да, знам. Ти гледа ли ми клипа между другото? А, да. И? Върсена. Кога ще ми е погребението? Планирал съм го за утре. Бате, защо бе? Защото ми изхвърли от колата, знаеш какво ще ти причиня сега? Не бе, не бе, не бе, знаеш какво ще ти причиня, а? Знаеш какво ще ти причиня? Ей, това ще ти причиня. Не бе, не бе, върнете си! Не бе, върни на ладата! Бате, бате. Спуках и гумите. Е, повече няма така там хората ми. Човек, спуках ти двете предни, това значи няма да можеш да караш напреде. Т.е. ще можеш да караш само напреде. Не бе, ще мога да карам, аз си карам тука. А, бата, че като направи сладичка, не бе бе. Можеш ли да завиваш? Да, да, мога. Ама малко гадничко. Добре, ще вкарам в тунинг център и ще оправя. Ах, майки, това е тази маняшка. Хора, може да предлагате на какво да е следващото видео. Да, може би как ще ми дадеш, как ще ми оправиш ладичката. Да читай си. Повече няма ти дам да ми караш ладичката. О, така ли бе? Само ми донеси зенторното си. Хора, сега ще взема моето скъпоценно зенторно, защото... Три. Ей, ако не ми дадеш да вляза, такъв ще играя. Айде, пускай, пускай, пускай. Айде. Зенторно, обичам те. Айде сега да ходим. Вкъщи. Бат, ти ми се спала. Бате, зенторното ми е със пукани гуми, ти отли си? Добре, какво беше от вас? Кое? Беше от това там, секън... Кое? За това на кое Secondary беше? Color. Де да знам. Изчакай. Аз сега ще дойда само да отида си да си оправя зенторното, защото е тежко вица. Охо, ти как се хлъзга, бе, бате. Изчакай. Олден Торн, това не е. Аз си идвам при тебе. Оу, ух, човек. Бате, колата ми е муцка. Ладичката. Той епизод, че он ще правим само някакви глупости. Нещо с ясно ще правим ли той епизод? Не.
А, значи това е клип, просто за да кача някакъв клип. What? Да, бре, много е яко, бе. Чакай, само те пусна да може да пуснеш. Ехе, това вече не сме. Ама, махни го то син Неон, защото е много на цигания. Со това е Лилафе. Да, е Лилафе. Махни го то Неон и ще е по-добре. Или пък го направи червен. Да си ходи, защото изобщо не си ходи той. Да, бе, то беше черен и си ходеше, ама сега не си ходи. Да, бе. Си сложа жълт. А, брат! Преобърна ми зенторното, ще видиш на клипа. Какво? What? двигател... Не. Ами то аз... Няко. Толкова... Добре. Лайт, да. Лайт. Я излез. Ма, няма ми гърмиш зенторно? Не бе, няма. Ко зенторно ще гърмя, бе? Ти няма зенторно. А, така бе... Зенторно, собате! Той кара лада. Уникална лада, обаче. Е, чакай. Ще сложа на розово лада, то много ще се върви. Поне пещера, пеще пинк. Би трябвало да е розово. Уникална. Я чакай да видя колко струваше ладата. Каче, 140. 140. О, я влез венелна да светне. О, това е розово ли, бе? Да. Това е брутално, бе. Я, донати. Охо. Ой-ой-ой. Опа, чай, че пуснахнеш. Опа, без иска. А, Викторе, я изчакай, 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 изчакай. А, дай назаде. Резко. Опа, опа, се я пак. Чак. Дай. Назаде, бе. Не, бе, аз друго искам. Ела, така малко по-напред, е. Ела. Лад си телепортнал, си телепортнал, елате. Е, супер. Чакай. Докато играш, че тя не стигнете игра. Ти какво теглиш? А, чакай. Давай, резко назаде. Чакай. Слава, искаш да направиш. Чакай, ела, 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 ела. Уху. Чакай, имам по-добра идея. Резко назаде. Давай още назаде. А така да отваря. Това ще го правим целия епизод. Давай назаде. Опа, че е ядно. Айде да тръгваме. Не, не, не! Айде, чао. Бързо, бързо вкъщи! Аааа, подпалих се, подпалих се! Я с тебе, Сенторно. По-скоро ще бъда с тебе. Бързо, бързо! Докато не дойдеш. Аз няма да дойда, ще отида си за мен, Сенторно. Да, и затова ще прибера ладата повече. Защото ти ще занимя нещо също. Как си кажеш кола? Я ти кажа. Here.
Ei to, ei to și de ce? O, bă, mă, ooo, se gen udar dvamata. E, oabe, Mike. Asta, ai сложил страховка на колата. Ко? Как сложил страховка на колата. О, бяга, няма ти кажа. Що, че ти не знаеш, нали? Не знам, ама няма да ти кажа. Не знаеш, ама няма ми кажеш. Знам, ама няма да... О-о-о-о, бягай, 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 бягай. О, минавам през патрулките, батко. Не. Бате, вчера бях в някакъв гараж и полицаи се блъска и спяха да ме гонят. Те смисъл. Удари! Аз чем си вземам колечката. Аз вземам второто най-уникална кола. Трябва да я покажем, да я покажем на хората. Че къде си? Споко, аз няма да я гърмя. Е, че е за лаза 4-5. Човек едно чинке се опитваше да... да щупи джама, брат, на колата и да я открадне. Ама не му се получи. Бате, колата дадеш 5 бонус за кола и дадеш 6 бонус за боята на колата. Аз бягам към вкъщи. Хората, които имат TikTok, са големи очисти. Само очисти се тегат TikTok. Брат, и ти си го изтегнал, ама. Да, защото има една кара очист. И ти го ползваш, аутист? Не го ползвам. Просто стои на телефона, бъде. Даже ме мързи да го изстрявате. Представя си какво съм мързелев. Бата, това е толкова жалко, че даже не си заслужава да го изстрява от телефона. Няма да му пишете коментари, защото той ще го мързи да ги прочете. Бата, TikTok не бих се хвалил толкова за TikTok. А, бате, не бе. Ти къде изглача, аз се взе до работа. Някакъв се штанг ме блъсна. Не бе, възикам се с такова. С един джип, който има лопата на багер. Бате, ми паркира колата. Супер. Къде ще ходим сега? Където Бог ми даде. Така става, като ми удръш ладичката. Какво е станало? До сега нищо лошо не съм видял. Е, ти ми чупи ладичката, ти ми е унищожива, бате. Как ще прибавя някакви манячета пред блока ми? О, той е с танка идва! Я-я-я. Чакай, се кача при него. Не! Аз ще му открадна това. Бате, той ме дупче, бързо. Открадна танка. Давай бързо. Аз го прибивам, бате. Прибивам го. Чакай! Къде си? Пред блока! Чакай! Ей! Къде бе? Това, което го преди? Айде бързо, паникува там. Идвам. Бате, той си говори, че ти го прибих. Той не ни харесва.
Той къде е, бе? А, бата, дай се върна да си ковам колата. Абе, брат, колко време е тоя клип вече? Аз смятам след малко да приключвам. Той епизод само мизери правим. Удари парите. Добре, къде ходим сега? Къде, я го виждам на мангал, който не убива, бати. Аз го хил в първи филм. Я го потърси, ти помниш ли му името, бе? Ами, хора, аз до тука ще спирам това клипче, защото после ще се рендърва в един час като вчера, или по-вчера. О! А, човек! Какво стана, бе? Някакъв дрон! Ето го! Къде, бе? Ето го! Къде? Ще видиш на клипа, мина, върти се около нас. Не мога да го видя, бе. Лончето ти удари ток, бате. И той ще вън... Ела, мотор! Ай, видя го! А, бате! Това е малко тронче, бе! Защо не... Ай, той е сигурно, той е му е някак. Качвай се! Опа, чай, че я да почна да тюпа. Давай, качвай се! Хе! Бате! Ами добре хора, аз тук смятам да приключвам този клип. Надявам се той да ви е бил интересен, въпреки че няма как. Защото нищо не правихме в него. Да се абонирате за канала ми. Никога. И да, чао.